И какво става, хора? Здравейте и добро дошли в честното видео в този канал. Днес, както сте разбрали от заглавието, съм тук, за да разгадаем заедно някои митове и легенди, така да кажем, за Спайк. И наистина, ако все още не сте се абонирали за канала и не сте харесали това видео, просто трябва да го направите още сега. Също така искам да напишете долу в коментарите на какви други игри искате да снимам в канала. И да също така можете да споделите видеото с ваши приятели. И можете още сега да се присъедините към моят Discord сервер долу в описанието. Мисля, че е време да започваме с видеото. И като за начало съм подготвил мита защо Спайк не говори, тъй като наистина има в момента колко броуъра има в играта? 83 броуъра в играта и единственият броуър, който не говори в играта е Спайк. Буквално, ако цъкнете на всеки един броуър, той ще издава звуци, но ако цъкнете на Спайк, той няма да проговори. И легендата започва от 2018 година, където броуърите са били около 18 и никой от броуърите не е говорил и никой не е обръщал внимание толкова много на Спайк. Обаче в по-напреднало време Brawl Stars започват да озвучават броуърите и се е стигнал до един такъв момент, в който само Спайк не е бил озвучен. Но мистериите на Спайк не свършват до тук, защото може би, както сте забелязали, или повечето от вас са забелязали, сега ще пусна тук няколко лоудинг скрина да се въртят. Можете да видите как Спайк се крие във всеки един лоудинг скрин преди някой апдейт или преди някой сезон. Просто наистина това е много странно, защото Brawl Stars го добавят навсякъде и странното е, че той винаги се крие на някакви супер неочевидни места. И да, вие сами можете да видите как на лоди скрините, които в момента съм пуснал да се въртят, той буквално винаги гледа към вас. Но още един мит казва от тези нови картинки след всеки един сезон или след всеки един апдейт е, че Спайк на повечето от тях може би е самотен или пък няма приятели. Просто забележете на тези картинки, които в момента съм пуснал се въртят, как той винаги е самотен и просто това е много странно. Също така има мит, че някога е имало картинка на нов сезон, на нов излязъл броуър, който сега не мога да се сетя кой е. Мисля, че тук отново, ако намеря снимка, ще ви покажа, че Спайк е изчезнал и той бива търсен от всеки. И наистина навсякъде има разпръснати листи, че Спайк е изчезнал и това наистина не знам на какво се дължи, но това наистина е много странно. Също се твърди, че Спайк бива доста jumpscare броуър, защото аз мисля, че го казах малко по-рано във видеото, но той винаги от някъде ви гледа на всеки един нов тъмнел на Brawl Stars картинката, като ви зарежда, винаги той ви гледа от някъде и наистина това е много крипи и никой не знае това на какво се дължи. Но това е странното, че Спайк е в играта, всеки може да играе с него, нищо като мит не се крие в него, буквално в самата игра. Както виждате, има и скинчета, гледайте, в смисъл лайното Спайк, този уникален скин на Спайк. Като цяло няма нищо нередно в играта, но митовете като цяло се въртят около, как да кажа,
не толкова в играта, ами извън нея. Други митове твърдят, че някои от тези скинове може да са приятели на Спайк или пък нещо от членове на неговото семейство, но все още никой не го е разгадал това. Но аз лично твърдя, че това може би е така, защото по принцип Спайк е мъжки броуър, а пък този скин като цяло е женски и това може примерно да е неговата майка или сестра. Никой не знае, така че просто не знам. Други легенди твърдят, че когато е излязъл този тъмнейл след излизането на нов броуър, когато Спайк бива търсен от всички, легенда твърди, че в следващите тъмнейли на играта, след нови апдейти и нови сезони, Спайк вече го няма в тъмнейлите на следващите апдейти. И наистина това е много странно, защото досега във всеки един тъмнейл в играта го е имало, но след като бива търсен, той вече го няма. Но наистина странното е, че вече са минали 6 години и все още не сме разгадали нито един мит за този броуър и наистина това ни държи всички под стрес и наистина това прави интерес точно към този броуър, защото с всяка изминала година се разкрива нещо ново и ново за този броуър и наистина това държи интереса в някои от играчите. Още един и много интересен мит за Спайк е това, че го има и в Brawl Pass-а, като, както виждате, в момента съм в началото на този Brawl Pass и можете да видите, че като разтегнем страшно много екрана на Brawl Pass-а, чакайте само, че аз сега не мога да го направя, се виждат чорапите на Спайк, както може да видите. Просто на мен не ми е достатъчно голям телефон и не мога в момента да го направя. Чакайте, ще се опитам, но не мисля, че ще стане. Но както виждате, вие сами можете да го направите на вашия телефон и да видите, че точно на този броуър, който има най-много митове, чорапите са там. И наистина това е страшно интересно, защото никой още не знае защо този броуър има толкова много митове и защо точно на Спайк чорапите са там. Наистина това е много странно. Тъй като цяло изводите от това видео е, че доста от хората просто си цъкат играта, но наистина играта има страшно много голяма история и то точно с този, който в момента правя видеото, специално за този броуър. Та просто наистина Brawl Stars е много интересна игра и наистина, както казах, повечето хора просто си играят за кеф, но много малко от тях забелязват това, което аз наистина разказах в това видео. Та, ако искате втора част на примерно мит или реалност или нещо от подобието на такива митове в Brawl Stars, можете да харесате това видео, да се абонирате за канала с камбанката, за да ме следите всеки ден и наистина да напишете на какви други игри искате да правя видеа в канала и наистина, хора, замислете се на това, което ви казах и наистина напишете в коментарите дали наистина това според вас има нещо зло или просто какво мислите върху тази тема. Та, надявам се видеото да ви е харесало. Аз бях Боян и ме очаквайте в следващото видео. Чао!